Здравейте, казвам се Мария Колева, на 26 години съм. Завърших културна и социална антропология в Лион, Франция. Там работех известно време и като фотомодел, преди да реша да се преместя в Лондон. В Лондон работех в една компания за постпродукция и с днешна дата ето ме тук в София. Занимавам се предимно с сценография. И въпреки, че обожавам да бъда зад камера, също толкова обичам да бъда и пред нея, вече съм се снимала в няколко музикални видеоклипа, реклами и късометражни филми. В свободното си време обичам да пея, танцувам, рисувам, да пиша. От малка се занимавам с конна езда, стрелба с лък, бой с мечове. Обожавам също така да играя компютърни и ролеви игри. И когато ми остане време от всичко това, записвам войс-овъри на английски и френски език. Реших да кандидатствам за SmartCast, тъй като за мен да бъдеш актьор е огромно предизвикателство и изисква гъвкавост на характера. И всъщност точно това ми харесва, начина по който можем да експериментираме със себе си, нашите собствени лимити и възможности. И не на последно място, ми харесва идеята да вдъхнеш живот на персонажа, който играеш. Това е от мен. Аз съм Мария. Ще се радвам изключително много и за мен ще бъде чест да работим заедно. Благодаря ви и до нови срещи!